Здравейте на всички! Днес сме 15 юли. От сутринта виждам ангелски крила. Вижте какво става. От сутринта ангелски крила. Моля се на Исус много упорито, почти по 24 часа. Разбира се, че молитвите са от православното християнство и използвам и това, което е дал на най-мъдрия човек на планетата Земя Соломон. Там е страшна възхвала на Бога, просто е невероятно. С тия ангелски крила мисля, че Бог се съгласи да изпрати своя пазител, своето воинство срещу злото, защото виждате какво се случва на земята. Свирепост, богохулство, отричане от Бог. Всичко започва оттам, от неправилната вяра. Но всички знаем, че Бог е нашия Спасител. За Бог няма невъзможни неща. Бог ще нас спаси своето наследение, независимо кой в какво вярва и какво е научил, докато е ползвал земните блага. Сега заедно ще се помолиме на Всемогъщия Бог пред свидетелството на Неговата майка Дева Мария, Свети Николай, Свети Петър Павел, Света Елена, така в цял ръст, трудно ще я видите, много рядка икона, Света Елена, нейния син Константин, Архангел Гавриил, Архангела на сътворението, нашия любим Виолетов ангел, Архангел Михаил. Вижте какво копия държи, за да се пребори с злото. Тук е Свети Христофор, който пази децата, пътешествениците, великия Свети Илия, пророк, който са го прибрали жив с колесницата, предтечата, Свети Йоан и Свети Богослов, великия Свети Георгий, мъченик, победоносец, Свети Василий, Свети Йоан Златоуст и Божията майчица, която винаги ходатайства за нас. Да се помолим на Бог. Господи, издигни сетивата на моята плът и ми помогни по Твоята милост. Помилуй ни, мен, моите близки, техните близки, моите приятели, техните приятели, целокупния праведен български народ, избави от враговете, видими и невидими, и от всяко зло. Няма по-голяма ценност от вярата. Но когато говорите, че вярвате, никога не забравяйте, че товара, който трябва да носите, е не купища пари, а законите на Бога. Ние сме Негови гости и трябва да се държиме подобаващо